Ya da bak, dilimi ıslamadım. Лятото дойде, напечеме слънце, потим се, потим се на сека, под почелото, под покраката, под подмишници, под в газа. Ники, аз им косми в газа, гъвички. Къде е вашето Ауди А6? При баба на село, прямо леглаш на клапаните. Дай, дигни, дай, така, запали. Ами нема, бе, то мъркочето избило, бе. Избило е бензиновата клапа. Имате ли идол или кумир? Руси Виденлиев. Що? Лъжи ме, лъжи ме, бъди до ме, бъди до ме. Лъжи ме, лъжи ме, лъжи ме. То кога така, не искам да мълча, то не ми стои. Руши Виденлиев е модерен, модерна прическа, модерно облекло, модерен лед. Моя свят държиш в ръце, на обръщя обичам те, пред теб мълча, усмихвам се, тръгвам, връщам се и пак, пред мен се фил не е мрак. Понеделници си ксел геловете, айде, а си у бейби! Но кога така, така, но кога така, лъжи ме, лъжи ме, бъди до ме! Отново ползвам помощта на преска. Престъпността нараства. Що? Защото Бойко Борисов си подаде оставка. Престъпността пада. Що? Защото Бойко Борисов се върна. Проблем? Е, така като му гледаш, прилича ли ти на Бойко Борисов? Не. Не намираш ли ти общи черти? Я виж, ето ще стане по тона. Ако гледаме, гледаме, не се смог. И ще ви те спасим от лошите. Да. От тебе да те спасим от добрите. Да ви спасим от дестеността. Според теб, мога ли да ви спася аз от лошите? На Бойко Борисов дали ви прилича? А? С Бойко Борисов сме партии, дупа и гащи от 100 години. Преди много години си засекахме на златните съставите, тази щитците. Аз имах проблем с кубатурата, то ми е дъпна с джикластата, ме изкара, ми помогна. И ме спаси. После джикахме заедно по дискотеките. Спасихме три рускири в комплект в хотела. Тогава разбрах, че той работи за добрите, смисъл прави добри неща. Все ще спад. Бойко, Бойко, Бойко. И тогава разбрах, че той е спасител. И това ме накара да стане спасител като него. Надушвам проблем. Ники, от тук си усеща свърдята на гумиките, копене!
Дишай! Имай, снимай човека! Добре, какво може да прави? Да, добре. Окей.